нашите ученици да реализират своите таланти в различни видове спорт. Баскетбол, волейбол, хандбал, тенис, корт и разбира се, обща физическа подготовка. Придобивката е на стойност 47 000 лева. Нашето училище участва с много скромна сума. Инвестицията е изцяло от страна на община Пловдив. И за мен е огромно удоволствие да приветствам с добре дошъл, да благодаря най-вече на първо време, нямам търпение да го направя, на господин Стефан Стоянов, заместник кмет на община Пловдив. Убедена съм, че само в такива партньорски взаимоотношения между образователните институции, местната власт и една прекрасна фирма, благодаря, че е тук господин Димитров, много бързо, много акуратно и професионално изработиха всички детайли по съоръжението. Само в една такава симбиоза може да се постигат добри реновации и подобряване на материално-техническата база.